Диабет ТВ. Добре дошли! Епизод 17. Как си причиняваме диабет 2? Поне 10 причини. Диабет тип 2 не е просто от захар. Това е метаболитен срив, който се развива бавно, често години преди поставяне на диагнозата. Корените му са дълбоки. Начина на живот, хормоналния баланс, храненето, микробиома, стреса и натрупаните дефицити и, разбира се, липсата на гимнастика. Важно е да разберем причината, за да намерим начин да я отстраним. Но много често ни изследват половинчато. Днес ще разберем как да изискаме от лекаря си повече изследвания, за да разберем причината за нашата инсулинова резистентност и диабет тип 2, даже и Хашимото. Но първо да разберем какво са нормални стойности на кръвна захар и инсулин, двете неизвестни в уравнението на инсулиновата резистентност. И двете да отбележа трябва да са на гладно и то сутрин. Аз съм Росица Коцева, основател на Росиспюр, създателят на Глюкокам и частен здравен клуб Икигай, и съм тук, за да преборим диабет тип 2 и инсулиновата резистентност. Спонсор на предаването е Росиспюр, неограничените възможности на живота без глутен и захар. Другото криворазбрано нещо, и не само при диабет тип 2, но и при Хашимото, е, че храненето само може да оправи проблемите. Не може. Трябва да се установи причината първо и после да се наглася храненето, както се нагласят лекарствата, и понякога се налагат и двете. Хроничната инсулинова резистентност е в основата. Клетките не разпознават инсулина, а панкреасът произвежда повече, за да компенсира. Това се вижда в повишен инсулин на гладно над 10, както и в хома индекса, който над 2. Инсулина на гладно по глюкозата на гладно, разделено на 22,5, ви дава хома индекса. Така се изчислява. При това уравнение глюкозата на гладно не може да превишава 4,5, а не 6, както много хора смятат, че е добре, заради референтните стойности по лабораторните резултати. Това е проблем номер 2. Хората си мислят, че са окей, а те бавно се разболяват, защото инсулинът скача и от стрес. Заседналият начин на живот пречи на мускулите да използват глюкоза. В резултат кръвната захар остава висока след хранене, а гликираният хемоглобин се покачва с времето. Какво е решението? Или се хранете нисковъглехидратно, или ако сте от бухемите, които просто не могат, поне ще движете поне 30 минути след хранене, а най-добре е цял час след хранене. Натрупването на висцерални мазнини около органите предизвиква хормонално възпаление. В кръвта това личи чрез високи триглицериди, нисък HDL холестерол и повишен CRP маркер за възпаление. Решението: ниското въглехидратното хранене и упражненията. И танцуване, ако мразите упражненията. Това не е шега, не е нужно да танцувате професионално, просто трябва да се движите поне 30 минути на ден. Хроничният стрес води до повишен кортизол, който стимулира черния дроб да произвежда повече глюкоза. Това може да се види в сутрешната глюкоза, ако ви е над 5,5. При хора, които иначе се хранят нормално здравословно. Какво помага? Приемане на нещата по-леко, философски, и масло от канабис. Това, дето се пие, а не това, дето се пуши. Недоспиването и нарушените биоритми намаляват инсулиновата чувствителност, дори след една лоша нощ. Повишен ТСХ, нестабилна глюкоза и инсулин са обичайни при хронична липса на сън. Новите майки имат такъв хроничен проблем и затова много трудно се свалят килограми, докато бебето не почне да спи нормално и да не се храни на всеки 3 часа. Така че може и да не е Хашимото, а просто да не сте доспали. Липсата на качествен сън води до повишен глад, спад на лептин и повишен грелин, хормони, регулиращи апетита. Това може да се отрази в повишен инсулин и гликиран хемоглобин. Една нощ без съние води до почти 25% скок в инсулиновата резистентност. Представете ли си?
Хроничното възпаление, високи CRP и IL-6 показатели, това означава, че блокира инсулиновите рецептори. Това е основен, често подценяван фактор. Залагам се, че никога не са ви изследвали IL-6. Какво е решението? Кето диета. Може да намалите IL-6 чрез ограничаване на глюкозата. Основен енергиен източник на раковите клетки. И възпалението, както и лоши мазнини, като олио, палмово масло, хидрогенизирано и подобни. Дисбалансът в микробиома и чревната бариера нарушават метаболизма и повишава глюкозната непоносимост. Това може да се установи с микробиомен тест или повишен калпротектин. Това са тестове на изпражненията. Това означава, че ви трябва първо да си оправите пропускливите черва и че ви трябва тест за хранителни непоносимости. Как се оправят пропускливи черва? Това е тема на друг разговор. Ако бързате, станете член на частен здравен клуб Икигай и там ще ви дадем протокола за лечение. Още нещо. Дефицитът на магнезий води до неспособност инсулина да отвори клетъчните рецептори. Кръвта може да изглежда в норма, но симптомите, като спазми, тревожност и сърдечна чувствителност го издават. Подходящи тестове за установяване са други, не тези стандартните. Тест за магнезий в еритроцитите, тест за общ магнезий в тялото, за магнезий в урината или ионизиран магнезий, т.е. усвоен магнезий. Дефицитът на хром също така води до повишена нужда от инсулин. Той рядко се изследва рутинно, но при постоянен глад за сладко и нестабилна глюкоза е подозрителен. Подобно на магнезия, серумният тест за хром не е най-надежният начин за диагностика на дефицит. Следните алтернативни тестове или подходи са по-информативни. Тест за хром в урината или в косата. Също така, функционални тестове за глюкозна толерантност. Какво измерва? Вместо директно измерване на хрома, този подход оценява глюкозния метаболизъм чрез орален глюкозотолерантен тест, ОГТТ или HOMA индекс, тъй като хромът е критичен за инсулиновата чувствителност. Предимства. Индиректно показва функционален дефицит на хром, ако има нарушена глюкозна толерантност или инсулинова резистентност. Ако ОГТТ покаже повишена глюкоза след 2 часа, т.е. над 7,8, това може да подсказва дефицит на хром, особено при диета с ниско съдържание на хром. Има и други, но схващате идеята. Витамин D. Без достатъчно витамин D, инсулиновите рецепти не се активират ефективно, което означава, че инсулинът не може да отвори клетките за глюкозата, така че захарта остава в кръвта, а панкреасът отделя още повече инсулин, което води до инсулинова резистентност. За съжаление, само добавки не стигат. Трябва и слънце, за да се синтезира в черния дроб. Храни и фактори, които пречат на усвояването на витамин D, е също много важна тема. И за това е най-добре да се синтезира от слънцето. Но, забележете, храни с високо съдържание на фитати, в които влиза пълнозърнестия хляб и овесените ядки, които толкова често се изписват на диабетиците. Храни с високо съдържание на оксалати, като спанак. Много хора ядат спанак и си мислят, че ядат здравословно. Храни с високо съдържание на наситени мазнини, например пържени храни и преработени меса. Храни богати на трансмазнини, като чипс, глутенови бисквитки, маргарин, най-лошото нещо създадено от човечеството някога. Храни с високо съдържание на захар или прости въглехидрати, като сладкиши, газирани напитки, бял хляб и, разбира се, алкохол в излишък, любимата тема на всеки българин. Нарушеното усвояване на мазнини, жлъчка ензими, води до дефицити на масно разтворими витамини А, Д, Е и К, които участват в метаболитния контрол. Това се установява чрез липиден профил и витаминни тестове. Също така, недостигът на витамини В1, В6 и В12 нарушава глюкозния метаболизъм. Симптомите са умора, мозъчна мъгла, нервност. В кръвта често има нисък В12 и повишен хомоцистеин. Нещо много интересно и много важно. Някои хора реагират с инсулинов пик към млечни продукти, особено прясно мляко, което може да стимулира инсулина повече от самата глюкоза и той скача много над нашето целево число 10.
Грешно приложените диети, включително вегетариански, ако не са балансирани, често съдържат твърде много въглехидрати. Дефицит на B12, желязо и селен, което влошава инсулиновата чувствителност. Изследванията показват нисък феритин, ниско B12 и повишена глюкоза. Генетичната предразположеност не е присъда, но в комбинация с посочените фактори може да ускори отключването с над 10 години по-рано от баща ви и майка ми. Да, по-рано. Стандартно се прави само глюкоза и гликиран хемоглобин, но това не е достатъчно. За пълна картина са нужни инсулин на гладно, глюкоза на гладно и след хранене за откриване на скрита хипергликемия и глюкозна нетолерантност или неусвоимост, а не задължително диабет, витамин D, магнезий, хром, ЦРП, ИЛ-6, липиден профил, витамин B1, B6, B12 и Home индекса ви показах как да го изчислявате, не е нужно да плащате за него. Изследването само на захарта е като да гледаш колко бензин има в колата, без да знаеш защо не върви. Истинската диагностика изисква метаболитна карта и тя се вижда само с цялостен поглед върху лабораторните резултати. Разбирате ли сега, че ако нямате хром и ви тъпча с витамин D, не правите нищо? Или ако глюкозата ви е добре, но инсулинът от стрес излетя в космоса, колкото и B12 иде да изпиете, пак няма да си оправите състоянието. А колко често дори не тестват инсулин на гладно, даже за диабет. Гликираният хемоглобин само не може да ви каже дали е хранителен, витаминен или стресов проблема, а може даже да е само от млечни продукти. Не може да ядете глутен, захар и фастфуд и да си мислите, че добавките и лекарствата ще ви помогнат. Лекарствата за диабет трябва да са само временна мярка, защото иначе ще трябва да ги увеличавате и увеличавате до момента, в който вече си изгубите зрението, някой пръст, някой крайник или развиете Алцхаймер, наричан вече доста често диабет тип 3. Трябва да комбинирате цялостен подход за решаване на проблема, а не да ковете кръпки по кораба и да се молите да не потъне, защото той потъва винаги, когато разчитаме на молитва, а не на действие. Не случайно е казано, ако сам не си помогнеш и Господ не може да ти помогне. Ако сам не си помогнеш, може и лекаря да не може да ти помогне. Започнете своята борба с диабета сега. Не е трудно, когато ви помагат Антидиабет TV и продуктите на Росис Пюр. Предаването не замества лекарския съвет. Не правете нищо, без да се консултирате с вашия лекар. Медицината и храненето трябва да вървят ръка в ръка. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесате и да коментирате, така подкрепяте автора. Абонирайте се, за да сте информирани. Споделете всеки, който има инсулинова резистентност и диабет, даже и Хашимото. Това беше Антидиабет TV, епизод 17 с Росица Коцева. Благодаря, че гледахте.